Здравейте! Вие отново сте с канала Board the Game. Аз съм Ники, макар и зад кадър. Този път а, няма да ме виждате, но пък, а, в крайна сметка, може би и за са добре. Само ще ме чувате, а, тъй като искам да направя един изключително непретенциозен анализ на гол, който отбеляза Германия чрез Йонас Хофман срещу Англия в 50-та минута на матча между двата отбора от Лигата на нациите. Силно се надявам, че това е последният анализ, който трябва да направя на тетрадка, но това са невъзможностите към момента, пък и може би повечето от вас добре знаят, че на Board Game ние разчитаме на това, което ви показваме, то да ви е интересно, то да предизвиква гледанията, коментарите, дискусията, а не толкова да ви впечатляваме чрез визуални средства, за това и канала се казва Board Game, защото разчитаме на обикновени неща, като дъска, маркери, магнити и така нататък. Затова този път на тетрадката на съм начертал едно поле, колко е добре, колко не е отделна тема и да съответно съм поставил с тези кръгчета позициите на футболистите преди подаването на Кай Хаверц назад към Йозо Акимих, който пък съответно даде асистенцията за Йонас Хофман. Виждате Йонас Хофман тук, заедно с Кириен Трипиер. Тази стрелкичка е върху Името на Хари Магуайер върху неговата позиция, реално акцентирайки върху нея, защото да, аз особено като човек фен на отбора, чийто капитан бе Магуайер през последния сезон, а пък и по принцип като човек, който не се води лесно и не се повежда лесно по мнението на другите, избягвам темата ха Хари Магуайер доста дълго време, не го критикувам дори лично в съзнанието си понякога. В разговори с приятели търпелив съм, не обичам да давам крайни оценки за футболисти след 5 мача, след 10 мача, след 2 месеца. Дълго време считах, че това е просто а, период, в който Хари Магуайер не се справи особено добре и в дадено момент повиши нивото си отново, но уви това не се случва. И сега отново ще ви покажа, че до голяма степен този гол е негова вина и ще ви обясня защо. Виждате ситуацията, надявам се, че може да видите и, че това е топката. Уж съм я нарисувал в зелено, с зелена химикалка в краката на Кай Хари Магларе срещу него на линията на полузащитниците, това е Декоа Райс. Виждаме Джуд Белингъм тук и Бокай Осака от другата страна, макар че този фланг няма чак толкова голямо значение като нещата, които много бързо могат да ви направят впечатление, са това пространство между Кайл Уолкър, Десния Бек и Джон Стоунс. Джон Стоунс разбира се на тази позиция по-близо до Киран Trippier, макар че от този умален модел на терена не може да придобиете чак толкова добра представа, но от повторенията, които може да видите къде ли не е в интернет пространството, може да обърнете внимание, че Uh, има не, не малка дупка и между Джон Стоунс и Кирен Трипер. Джон Стоунс е тук за да покрие Хари Магуар, а причината Хари Магуар да бъде тук е, че малко по-рано в тази ситуация, когато Йозла Кимих прави подаването си към Хай Хавертс, то се случва по край Декларайс, т.е. по край uh, тримата тук полузащитници на Англия. Uh, Хавертс точно на тази позиция, горе-долу, където uh, е с топката преди подаването му по назад към Кимих, реално и получи от самия него малко по-рано, но след това имаше няколко секунди, в които той дрибира. Хари Магуар реши, че трябва да го атакува в този момент. Той излезе от своята позиция, взе решението без да се знае защо, да атакува на Кай Хаверц и да го спре, да не му даде пространство, в което разбира се има логика, защото Хаверц е достатъчно техничен играч. Но Хари Магуар в този момент компрометира организацията на цялата английска отбрана, защото виждате дори в тази ситуация самия факт, че Декла Райс може да се види на повторената много ясно е точно до Магуар и до Кай Хаверц, е показателен, че все пак Декон Райс на време има възможността да покрие Кай Хаверц, има до себе си и Джуд Белингам, Томас Мюллер е зад гърба на двамата, но полузащита на Англия може да се справи сякаш и без помощта на Магуайер. Но окей, да кажем, че той взема решението да излезе, той е един от лидерите на състава, няма нищо лошо. Но от там насетне, вижте съответно какви проблеми се създават. Именно това пространство а, тук между Киран Трипер, и Джон Стоунс ще трябва да смена на дясната ръка, тъй като слявата лявата сигурност няма да ми се получи много добре. Това пространство тук се отваря, където Джон Стоунс трябва да навлезе съответно и да опита да покрие, не че той го прави перфектно така за себе си, обаче той оставя, виждате Джамал Мусиала, който има огромно пространство. као Локър изобщо не покрива тази зона, т.е. Германия можеше и тук да осъществи пробив, да създаде чисто-голово положение, не само чрез Йонас Хофман. Докато видяхме Йонас Хофман, пък много интелигентно да изчаква точния момент, движейки се зад линията на полузащитниците на Англия и пред бърнителите на съперника, да изчака момента, в който да влезе навътре, зае позиция и получи топката съответно от Кимих. Факта, че Деко райс отиде пък да покрие Кай Хаверц, може да бъде считан, считан от това действие като грешка на самия райс, тъй като пък по този начин той дублира Магуайер, вместо да пази по-внимателно Кимих, да съкрати дистанцията с него или поне така да го наблюдава по-зорко, както се казва. А, той го остави свободен и оттам пък Кимих след това направи също подаване. Тоест Декланре спокойно може да остане и на друга позиция, да остави Магуайър с Кай Хаверс, тогава пък другия пас ще ще бъде спрян. А, така че, да, не можем да кажем Хари Магуайър единствен е единствения виновник за, за попадението, но той сякаш Разбута доминото на Англия и оттам насетне всички други решения, които бяха взети, костваха доста на трите лъва. А, а сега тук, разбира се, Киран Трипиер трябва също да понесе вина и критика, заради факта, че той напълно не обезпокояван в момента, в който Хофман влезе тук навътре. Трипиер си остана на тази позиция. Той по никакъв начин не влезе навътре заедно с него като окей, okay, някой би казал по се задава Лукас Клостерман, но Клостерман не е някаква особена заплаха. Той е далеч, дублира, но Трипер не бива да се грижи за него, предвид, че има непосредствена опасност за вратата. Така че тук при всички положения Трипер трябваше да бъде по-внимателен. Джон Стоунс имаше как да свърши по-добра работа, но като цяло излизането на Хари Магуар тук за мен още при опита да притисне Кай Хаверц в никакъв случай не е най-доброто решение. Виждате, че Англия в тази ситуация е с това са 8 бранители и те в никакъв случай не са в идеална формация. Тоест, особено като един опитен играч би трябвало в такъв момент ти да знаеш, че е по-добре да отстъпиш, да запазиш линията на отбраната, отколкото да създадеш една пролука в нея. И всъщност за финал, тъй като наистина не искам да видеото да се проточва още повече, основният проблем е, че след като Магуаре излиза на тази позиция, той самия може да видите на повторението, аз няма как да ви покажа на тетрадка, но той самия се чуди какво да прави. Поглежда на тази страна, поглежда на тази страна, не е наясно. Вместо да се върне назад и да си покрие зоната, Джон Стоунс може да остане по-близо тук. Магуайер може да се върне да остави Декон Рази да се оправя с Кай Хаверс. Рахим Стърнинг идва от сам. Тоест има много други възможности. Това е проблема, че Хари Магуайер в този момент губи тотално ориентацията си. Къде се намира на игрището и какво може да стори. След като първоначално спира Хаверс и оттам на не няма никаква идея какво трябва да е предвиждането, Което е най-притеснителното. Говорим за един учен, изключително скъп, изключително качествен централен защитник, който обаче продължава да се държи на моменти по детински и да допуска някакви безумни грешки, на които, признавам си, аз не намирам обяснение. И когато гледам, буквално не вярвам на, на това, което виждам. Със сигурност Захари Хари Магуар се изисква и много по-обширен анализ за начина по който играше в Лестър, за това, което прави в момента или по-скоро това, което не прави в момента. Но това е най-притеснително за мен. Това, че няма правилната ориентация, не разбира цялостно ситуациите кога трябва да отстъпи, кога да се намеси или след като направи нещо за пореден път, го виждам как в последствие изпада в ничия зона. Просто няма идея какъв трябва да бъде следващия му ход, което е наистина много неприятно и за феновете на Манчестър, Юнайтед, и за тези, които подкрепят Англия, защото за хората, които са му симпатизирали в миналото. Това е общо взето около гола. не че е нещо чак толкова специално, но исках просто да ви обърна внимание на цялостната ситуация на факта как с едно движение, но там на след цялата защита се предаде. Не, че и другите бранители свършиха много добре работата. Факта, е, че Англия измъкна равенството и то не измъкна, пропусна много добри голови положения. Тоест трите лъва поне в нападение се справиха чудесно, но в защита се нуждаят също от по-точни действия и тук пък германия показа колко интелигентно може да използва една ситуация, в която германците не направиха нещо чак толкова невероятно. Преди това имаха добро разиграване, по-дълго владение на топката и накрая с това продължително разиграване успяха да пробият защитата на съперника. Така приключваме. Ако ви е харесало видеото, казах ви, то е изключително непретенциозно. Извинявам се, че е на цитратка, но това са възможностите към момента. Ако ви е харесало видеото, знаете как да го оцените. Ако станете наши абонати, ще сме ви изключително благодарни. Благодарни сме на абсолютно всички, които до момента са наши абонати. И споделете вашето мнение в коментарите, как виждате това попадение, изобщо как ви се видя цялостно мача. Мислите ли, че Магуар продължава да прави безумни грешки или това е само в моите очи? Може би аз не съм прав. Ще ми е опитно, както винаги, да прочета вашите коментари. Вашите анализи и съответно да проведем дискусия. Чао и до нови срещи на Board the Game!